След вчера. Барби, Мади, Джош, Ейми, Карл, Франки и Лизи отидоха на басейн. Сега те вчера се умориха и сега започваме филма. Всички спят. Може би да отида на събликалната. Може би да отида на кафето да пия едно кафе. Сега! Сега! Към кафето. Напърво трябва да отида до съблекалнята. Към съблекалнята. О, Франки, какво правиш тук? Ами... Седя, чакам някой да се събуди. Да отидем ли на едно заведение? Добре, но трябва да чакаме Мади да стане. Аха, ясно. Ами... За час и половина спане. Добро утро. Искате ли да отидете на едно заведение в центъра на басейна? Разбира се, къде? Някъде... Така. Лело, Барби! Искам кофи! Да, Барби, хайде в кофи! Точно в кофи ще ходим, деца. Добре, само да си преоблечем и да се качваме в колата. След обличането. Хайде, готови сме. Готови ли сте? Да. Да, всички сме готови. Хайде, добре, сега да се запасваме в колата. Хайде, Мади, да тръгваме. Добре. Към колата. О, ето я. Най-седне. О, добре ли си? Да. Чакай, ела. Няма да се пригна, защото си с бебето. Но само малко ме боли главата от тази горещина. Ще отворя капака. Готино, останаха ми пенците. Богат са. Само да отстанем другите до туалетната. Айде, Мадли. Айде, Мади, качвай се. Добре. Уау! Добре ли си? Да. Само да се вдигна. Оф. Пак ли? Така става. Не искам да скъсаме, не знаеш. Добре. Хайде. Бам-бам, бам-бам. Хайде, Франки, към колата. Хайде, деца. Само да отидем до туалетната. Добре. Бам-бам.
Липсва на някой? Да, децата. Хайде, Ейми. Да, Карл, хайде към колата. Ейми седни до мен. Карл, миличка, седни до баща си. Както ти нареча вчера. Добре, мами. Хайде, скъпа. И така, към борда. Потегнаме. Айде, по-бързо ли ще върви тази кола? Карл, внимавай, скъпи. Тук има пешеходна пътека. Не виждаш ли светофара? Там е заведението. Чак там. Как ще стигнем, докато минат всички тези коли? Един направи път. Хайде, скъпи. Скъпи, по-бързо. Айде, най-седне. Мади първа да слезе с бебето. Виждам ли, че съм пешеходна пътека? Малка. Мади, да не се изневяш? Не, само малко. Аз се качих. И вие се качете. Ой, сладоранчето ми то. Ей, сладурчето ми то. И малко сладоранче. Тези столове изглеждат странно. Мади, какво ти става? И на мене пък. Сега ли? Сега как ще слезем? Добре, чакай да те вдигна, скъпа. Айде, готов съм. Сега, дойде. Айде, аз съм добре. Защо съм гола? Тази рока нещо не ми стои добре. Мисля, че ми е тясна. Чакайте, хора! Искам и аз. Крийте ме. Айде, бравото на теб. Идвам и аз. Айде, Ейми, Карл. Добре, мами. Хайде. Ейми, низи малко, Ейми. Карл, къде ти е рокличката? Да, мамо. Обличи си я. Ето, обляко си я. Айде, сега сме на заведението, най-после. Искам да се попличкам малко на басейна. Аз. И аз, мами. И аз. Аз не. Аз искам. Тя каза първата си дума. Кажи я пак, миличка. Аз искам. Каза аз. И аз искам да се пличка. Добре, и аз искам да се пличкам. Хайде към колата. Оки-доки. Ой, внимавай, скъпа. Внимавай. Вече сега ще тази тъпа кола. Аз ще я ремонтирах, защото 2 седмици не останахме без кола. Да, нямаше с кой да ходим, а стяхме да ходим пеша. Ейми, къде ходиш там? И на борда потегваме. Ти най-после.
Tocar isso no balde dos campinhos. É mesmo. Anda para aqui, bip bip. Seja por um gênio.